Голяма работа стана, ей! Гледай, гледай, на татко хубавицата, голяма далавера направих. На татко хубавицата, ей. Струваше се всеки един лев, дето дадих. Сега цялото махла при мен ще се вози. Километража, 240 това. Здрасти, брат ми! Ден чок, бегачка. бебето, голяма работа, един път, Колко коня ти? 16, не знам аз. Той като гледам, май магарите има. Евала. Айде, влез, пробвай, айде. Ключа там. Гелта, май. Айде, повози ма малко. Айде, пали га си, тръгвай.